Здравейте хора, аз съм Атанас и това е новото видео в YouTube, където аз ще вдигам Едгар I could do this if I wanted to. на втори голд. Не ми остава толкова много и това ще ми е първия втори голд. В следващото видео може да вдигам и Спайк, защото и той не ми е толкова далеч от втори голд, но понеже Едгар ми е по-близко, избрах него. Макар това видео, в което, нали, ето тук ще играя, за да мога да отваряме мегабоксове. Макар това видео, където казах, че няма да снимам по разписание, имам снимки, затова снимам. Колкото старанно да звучи. Така, почвам игра тука. Can't believe I have to do this. No rest for the wicked. Can't believe I have to do this. Get away from me! Сега ми е благодаря. Забравих, че Can't believe I have to do this. Първото бе спечелено. Сега дайте да видим. Значи първа и втора победа са ми спечелени. Окей. Айде почвам на трета. Но въобще даде ли не забелязах. Добре, така. Почвам за трета победа да мога да отворя мегабокс на камерата. Между другото хора, Back on the grind. как се пускат видео, който може да го прави и е пускал видео, как да го прави. Но въпросът е, че той не е казал как се пуска. Това не мога да го гледам. Име е много. Той ще ме убие веднага. Boring. Hot sugar and stuff. Don't touch the scarf. Айде сега ние водим. Don't look at Woo. Идеално. Тяхната реалност на нас е много всичко идеално. Спечелих. Така, плюс една награда. И аз пак не забелязах даване купа. Окей. Както и да е. Взимам колко ми остава. До тях победи ще мога да взема мегабокс. Супер! Айде. Почвам. С Едгар.
ще сме. This is so lame. Скина на Мелоди е много як. Hey guys. Boring. Кой го дразнят франковете сега? Те са супер ги не чак и достатъчно. Hey guys. Back on the grind. Даже мегабокса не се смее. Ела тука, ма! Беги. Да не ще те видявам. Тост. This is so lame. Boring. Разбирам. Просто така може. Leave me alone. Ела тука. Няма да направиш нищо. Мога да ме намери. Нашата линия. Boring. Добре. Още един мегабокс. Ще отворя сега на камерата. И може би след това ще приключва видеото. Защото имам на гейминг видеята ограничение 10 минути. You can't make me. Така. Айде да играем последна игра. Hello. Whoa. Ей! Колко малко остави. I could do this if I wanted to. Иди. Ела там. Leave me alone. Франка Диматко отпред, бе. Yes! Спечелих и последната игра. Не, там не дам. This is so lame. Както и да е, но все пак Джун имам мегабокс. Отварям го и 6 метра. Айде, айде! Enjoy the show. О, май гад!